Тая мравя игра, брат, дето имаше 1000 човека, тогава имаше много повече хора. Имаше толкова с хора, брат, и беше колаб с Евангелиан, пък Геншин, брат, ташак, брат, то само в началото. Имаш с Зелда ли какво беше? Не Зелда. Тая ледената каква беше, брат? Забравих я. Не беше Зелда. Или беше Зелда, не помня. И то е. Алой. Същата де, да, ама от коя игра? Беше, не помня. И да, то е. Има колаборация с Among Us. Каква е колаборацията? Тя колаборацията е в Among Us. Не е в Genshin. Пак ти тъпотията, брат. Какъв ще е за колаб? Братите имаха някакъв колаб с Астан Мартин. И какъв ще е колаба? Сигурно ще има стикер, брат, на Астан Мартин на някоя кола. Аз пак на Зуза на някоя кола. Имаше колаб с Razer, не бе маускпад и геймърски стол. И мишка имаше, бе. Видях и мишка на Мияби, ама буквално то нямаше нищо на... Нямаше никаква картинка на Мияби, имаше само някакви сини елементи или какво беше, брат. Пак ти скучната мишка. Много тъпо беше. Той няма повече колаби като той с Алой. Не мога да разбера. Какво? Видя ли са, че не е толкова успешен или, брат? Те го направиха само за PlayStation и героя е супер леж, защото не бие почти никакъв деми. Какво очакваш да го играят при положение, че е слаб? Бах ти и тъшака, колко трябва да се просто да направиш лимитиран герой и накрая да го изтупаш да е някакъв много малък демидж. Това е малумно просто. Само Genshin би го направил. Да направиш лимитиран герой, брат, който го има само за PlayStation, не е за лимитирано време повече не мога да го вземеш през живота си. И той ще бие нищо. Направо не знам. Има някакви колаборации, сега се сетих. Genshin има някакви колаборации. Има някакви колаборации. Обаче те се върнат в други държави. Аз няма да отида примерно в Америка или къде е, брат, за да си купа KFC и да ми дадат код за глайдер, брат. Само заради той. Аз да си рискувам живота, брат, за един глайдер Genshin. Или някакъв Макдоналдс пай, брат, да ми дадат пак някакъв код за глайдер или какво беше там, вече не помня. Но няма колко глайдер ще сложа пак. А, не! Там даха нещо друго. То не беше май с код тогава. Ама да, той е в другите държави, брат. Аз тук да не съм някакъв бах ти пича, брат, къде видя колаборация на играта, да отивам да си взимам нещото и да се тръгвам. Бах ти тъпотията, брат.